Здравейте, приятели! И здравейте, приятелки! Не само приятели и приятелки, приятели. Палеца нагоре да се абонираме канала. Сега, моите братовчеди отиват на сватба на моята братовчетка. Разбрали? Да, аз разбра. Моите братовчеди и Калеко отиват на сватба на моята братовчетка. Да. И затова им трябва костюми, приятели. Четен! Магазина Сарачтар, улицата, както виждате, тук магазина, къде се намира точно баш Сарачтар улицата, приятели. Ето сакото, който съм харесал с червените ми чорапи и червено сако. На Енген по-газарска, защото неговите чорапи са и също червени, да. И вътре има много по-различни неща. Сега, приятели, пале се нагоре, да се абонираме канала. Берг, ела, моето момче. Влизаме леко по-леко магазина. Тук магазина, приятели, всичко, сакото, елекчето, панталона, ризата и обувките, вратовръзката и чорапите, приятели, колко струва? 5500 лири. Нали така? Да. Приятели, има доста различни модели. Има и за 6500, има и за 8. Сега ще видим. Когато ви вземате два костюма, ето примерно, Енгин, вървиме. Ето, момчето, звездата. Мой братчет, умът, здрасти. Как си? Добре, дигах си. Добре, дигах си. Ахшата изям, бе. Сега, Берг, ела тука. Сега, на тях, приятели, ето това и това, когато ви вземете два броя, на брой 5000 лири. Значи 10 000 лири, когато плащате кеш, машала. Я да видим сега така с това. Значи сакото, елекчето, вратовръзката, ризата. Оп, тук колан има ли? Да, колан, панталон, обувки и чорапи. Точно така. И плюс тук, ела насам, да те видим това, зеленото, оп, тук, приятели, обувките, панталона, вратовръзката, тук има ли вратовръзката? Не, кола няма ли, кемер йок му? Дишме се нави, Гюбек Арбаса. Значи, него, аз бях като него, когато бях на неговите години и моето мак беше така, ама и сега така. Както де, това не е въпроса. Приятели, това и това, два броя, 10 000 лири, когато плащате кеш. Ай, Гентино, джано пара. Вече. Четен! Ела да видиш. Ела сега, тука, тежката категория. Машалла. Това е даматлък, нали? Да. Даматлък за сватби, приятели. 8500 лири. Всеки звим беше. Когато плащате кеш, естествено, ще има отстъпка. Малко отстъпка ще направят, когато плащате кеш. Наистина, аз камерата в момента виждаме и от моята страна, че е верното. И с тези чорапи много ми отиват, между другото. Палеца нагоре, моля ви са. Приятели, тука, сакото, елекчето, ризата, вратовръзката, той не обича. Нито папион обича, нито вратовръзка. И ти на твоята сватба също не носиш, нали? Не носих. Еми, има и такива. Значи, и аз май не носих. Енги, ти носиш ли? Ама, той ни обързан! Затова, Енгинчо, Инстаграм, висок, хубав, работлив, яде много и малко пи, ама, както да е, това не е въпроса, това е майтап на страни. Тук с обувки всичко, комплекта, приятели, 8500 лири и кеш, когато плащате, естествено отстъпка ще има, два броя, като ви вземете така, и отстъпка пак ще има. Сега, тук, при мен и при Енгин, ще видим още костюмите, ама преди това, нека да направим обиколка из магазина. И това, из магазина. Правилно ли каза? Браво на теб. Еми, от време на време опитваме се да говорим по-правилно, защото скоро... Айде, нека да остане тайна, приятели, да продължаваме. Видето! Айде! Стресна ни се! Малко. Шамфъстъка дойде, приятели. Шамфъстък! Направо с мармелад. Аз череша ли става? Еми да. Малко, черешката на тортата. Нещо различно, аз обичам такива цветове, живи, такива червени костюми обичам и братовръзката, приятели. Тука, комплекта, двамата като купуваме, приятели, промоция от 12 000 лири пада на колко? 10 000 лири кеш. Значи, червената гама, ама ти направо като си барова цвет. И Инстаграм да качиш такава снимка, Енгинчо. Добре. Млад, висок, хубав. Пак няма да почва. Приятели, тук
точно за абутуриентски балове. Има ли хора, които ползват такива цветове? Но доста хора ни питат нещо различно, покажи Дениславе. Ето, нещо различно, точно за сватбата, калекото, да те видиме и тая. Сакото няма ли да ти е много топло? Ама не. Летните вечери в Бургас, Созопол, Варна, малко вятра духа да знаеш. Добре, затова сакото трябва да е така по-тепеличко. Хубаво е, като идвате в магазина, ще уточнявате, каче пара, колко струва. Тук детайла много ми харесва. Ето, като вратовразка това, все едно Франция, някъде ще ходиш на Монако, на казино ли, къде ще отиваш това? Барове с работа. Приятели, сега комбинациите видяхте, нека да хвърлим едно око към магазина. Кои други неща има? Мъжката мода, какви неща има? Примерно, ето, Индрим, остъпка, хоп, хващаме пуловър. Вече сезона приключва. Както знаете, сеньор магазина си снимахме 620 лири това. Еми, това, махам сакото, слагам това, хоп, ставам друг човек. Сега се чувствам кандидат за избори. Скоро май има в България избори. Какво мислите за изборите? Тук, в Одрин, местните постоянно питат, в България защо се правят толкова много избори? Толкова коментарите чакам. Това не ми е темата. Аз политиката не обичам. Политика... Както де. Хайде, продължаваме с костюмите да направим една обиколка в магазина. Бастър Копче, хайде! Приятели, 6000 лири костюма. Хубав вечер, Якшамар. Така, приятели, обиколката в магазина започва с аксесуара, всичко с обувките. Колко пара е, Енген? Колко? 6000 лири. Така каза колешката. Обувки искате, приятели, обувки, всякакви гами тук виждаме. Мъжка мода, мъжки костюми, ще гледаме сега. Тук новите колекции, които виждаме, ето, това е сивата гама, доста тежка категория. Енген, ти да. Ще... Аз не обичам много сиво, ама това е пак окей. Ти ще е висок, грех, Енген, висок, млад. Пак. Пак започна радиото. Как беше транзистор? След малко ще питаме на калекото. Как беше? Като разварен грамофон. Как беше? Бозук радио. Баща ми постоянно ползва тази фраза. Грамофон? Грамофон си е грамофон. Ти на мен грамофон не искаш да ми кажеш, бе? Аз ли? Не. Маймун. Бе маймун. Бе маймун. Извинявам се. Сега, тук гамите виждате, приятели. За сватби също даматлък се казва, е това калекото пробва, доста е хубаво, сакото доста е хубаво и сватбените, тук тези са по 8500 или когато ви вземете два броя, естествено ще има отстъпка на кеш, когато плащате. Ето, приятели, тук виждаме гамите, ето, е, това е също хубаво. За сватба аз бих ви вземал бял. Панталони, ризи. Много питате, приятели, къса в ръкав, ризите, кога ще идва? Май месец, колкото говори с магазините, май месец. Ето го костюма, червената шапчица, Денислав Алексиев. Тука, аз много харесах това. Сакото много ми отива на чорапите. И на един чорапите са червени, ама той не обича. И с лейкърсти шорта много хубаво беше. Нали? Направо галата сарай. Паднахме, ония ден, ама нищо. Кога бе? Ми шампионската лига. Не паднахме. Ето, към черната гама. Доста хора ви вземат от тук костюмите. Не само абитуриентски балове. Естествено, през лятото също се купува, приятели, абитуриентски, мъжките костюми. Нали? Мъжете, хората, които носят костюми, предпочитат да ви вземат. Гамите, тези, които показваме, приятели, ето това също е нещо различно, но... Майтапа на страни, шегата на страни, червения костюм хубаво, но ето това е също хубав вариант, приятели. Значи, Гюр Курусули води това с електчето, това, да. Този костюм много ми хареса. Естествено, към зелената гама има много варианти. Тук отстъпка пише. Какво? Индрин, къде е отстъпката? Бунар, текни ми са студия. Ела да видиш, ризата 3409, а сакото, дали има цена, етикет? 1500. Саката, 1000, бимешис? 1500, нере, саката. Ето, тука също има
Миналия път ли пробвахме това? Да, аз. Миналия път, един къде, Инстаграм, един човек висок, млад, хубав, приятел. А, това. Значи, не знам кой какво ще предпочита. Но... малко различни материали. Да. Има хора, които много обичат тази, такива копчета. И към златната гама, ето, Денислав Алексиев, беше време да пробваш това, приятели. Е така, Инстаграм известия получихме, благодаря, харесахте снимката. Денислав Алексиев, може да следвате. Продължаваме. Тук коланчета също може да ви вземате, приятели. Текил да бунарала видеодар. Кач пара? 200 лири. 12 лева. Лирата, актуалния курс. Оттавих се. Цената, да. Цената, която виждаме, ето. Сега, този костюм също ми харесва, приятели. Сакото също хубаво, различни светове, различни модели. Тук, както виждате, приятели, в магазина, втория етаж на ремонт. Затова няма да качваме този път там. Енген, това не е твой стил, но брат ти това може да е такова. Брат ти много обича такива цветове. Къде дизайн? Също. Кухни-мухни, ако искате да се вържете. Приятели, ето търкуаз. Това на твоите очи. Май, на времето и ти беше пробвал това. Също на цената. Да. Шампионската лига. Да. Шампионската лига. Приятели. Тук Енген най-много обича видеята, които са мъжки костюм. Иска пате 3-4 костюми. Дай на мене! Най-много мрази Енген костюм да пробва. Значи тук също отстъпка има. 639 лири ризите. Ето тук ризата. И тая риза хубава, ми харесва. Това е зелено. Да. Вала, зелено. Не бе, от камерата малко по като черно изглежда. Да. Тук костюмите също виждате, приятели, приятели. Продължаваме ли с комбинациите? Да. Имаме бонус комбинация. Берки Улмут, ще видиме. Нещо различно. Пак оранжево. Пак оранжево. Аз не знам защо така. 620 лири. Одунджу гъмли. Калеко? Как е на български Одунджу гъмли? На пола 1029 лири. Приятели. А, Енгин. Какво има? Това с дънки различен стил, бе. Аз бих ви замал такова. 949 лири. Това е кадифе. Да, кадифено. Малко по-различен стил изглежда. Да. Приятели, бонус ще видите след малко комбинациите. И приключваме видеото. Палеца нагоре. Да се абонираме канала. Фейсбук страницата, да не забравяме. Инстаграм страницата на Кетин магазина. Пак си стресна. Дългодите. Приятели, страхотни видеа ще ви очакват от Истанбул. Не искам да давам спойлер, но останете с нас. Много забавни кадри идва, приятели. Нищо, че не може да идваме събота, организацията и неделя вали. Затова отлагаме още една седмица. Продължаваме. Айде. Умут! Берг! Айде! Пробвате! Значи те са братя. Берг по-голям. Вратовръзката е много хубаво. Много газарско, много хубаво. Берг малко трябва да напълне. Малко повече свинско трябва да ядеш, момче. 5000 лири на брой, когато ви вземате два костюма. Иначе по 6000 лири вървят костюма комплекта. Пантолона, обувките, коремчето подарък и елекчето. Елекчето много хубаво и много яко, много казарско. Машалла! Я да видя така. Така, браво. Приятели, тук, когато ви вземате двата костюма, приятели, 10 000 лири кеш, когато плащате. Защо магазините искат да плащате кеш? Това много последно, много питате, приятели, по видеята, защо казваш, Денисаве, защо кеш, кеш, кеш? Защото има такса, банките ви вземат от магазините. Затова предпочитат да са кеш, приятели. Имаме ли още какво да показваме? Вече почти показахме абсолютно всичко. Допълнително бонус ги вкарахме тези гами, защото сивата гама много се предпочита и бежовата комбинацията просто исках да видя как ще изглежда и Калекото каза на моя син искам комбинацията да видя с кафявата гама, само обувките тук трябва да направим кафяво, да. Както видяхте целият магазин си намахме, всякакви цветове обувки има. Какво трябва да се направи сега, Енген? Палеца нагоре, да се абонираме канала, приятели, видеята. Както виждате, всеки ден с ново видео, всеки ден с ново видео.
Петък сега гледахте видеото, и вчера гледахте видеото, и събота ще снимаме, обаче неделя ще гледате, приятели, неделя, много интересно видео вас ще ви очаква за това какво става с пазарите в Одрин. Ко стана с петъчния, ко стана с синия, ремонта кога ще се върши? Неделя, 12:30 по меридиан. Ей, като спойлер, машала. Ей, бастър копче, айде, чао!